Тук при вас. Е, пилетата, ей! Из големата при вас. Пилетата, що не е от усетия? Да, мисля, че папките си прибираш, а да ги? Йордана, извинявам, съм разкол. Да, трябва да правиш писък на стоката. Мале, много се море. Абе, тази търца не може да пише от това. Най-лад би се сменя, но това съм бъзи кучка. Печено си е печено. Отива да хави старите и халката по каши, аре. Аз си хапне, па ти мърт и главен съм. Она, кучката по седмица чашка ми е първата. Така ли стана? Да, бе, вика, ей, мама ми стана повече, а такова пър не винаги не е малко. Но аз пък винаги право врат, но аз гледам, че моето не пие, така се дигам и накрая го гипна за весел. А, моята жена, бабко, един ден, дай Боже, да дойде тук до мен, да се видим, или пък където и да, няма значение, и ще видя за какво става въпрос. Моята жена. И дай се ви, и дай да направя някой ден агитката. Та, и тя се движа тук нещата по моите промени. А, така. Ние утре всичка. Не сме на доктор. Не, значи ти отива за кашлица, за растинки. Мен това не ме е ловило 58 години почти. На кашлици, растинки, в бехто оброви. И те просто ги стотовяват тия кашлици, растинки. Знаеш и след 2 месеца, аз вече забравих някъде мост месец. Е, сега ми ги отдържаха вече от възнагражденията. Нямам такова нещо. 57 години. Нямам батко. Не мога да настинам. Е, сега прозореца широко отворена. Аз съм по едни боксерки, по един потник и ринота хвърлих даже. И се чувствам прекрасно. И нощешко съм дежурил. Другата става сатирска да затворя прозореца към прозореца, да ги петлявам.